Димитър Талев е един велик и неповторим и гордо ще го кажа впред, с теб ще уча всеки ден. Есенно звънче, глухотата спря, чува се сега нежна светлина. Озарява тя всичките деца, на лицата им усмивка блесва. Училище, училище любимо, ти пълниш нашите сърца и с любов, и с надежда, и знание, и с доброта. А за учителите наши ще кажем нещичко сега. Едно голямо, светло, мило, едно голямо благодаря. С тебе учим всеки ден и гордо ще го кажа в плен. Димитър Талев е един велик и неповторим. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze zuhambe nami.
Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami С особена гордост искаме да представим книгата, издадена по повод 50 годишнината на нашето училище. В нея са събрани точно 50 произведения на наши ученици, илюстрирани с 50 ученически рисунки. Книгата е факт, благодарение на труда на екипа от учители по български език и литература, госпожа Марина Балачева и госпожа Елена Георгиева. С огромна благодарност, че подкрепиха и увековечиха творчеството на нашите съученици. Така историята на нашето училище ще живее вечно.
богатство. Добре, но мама Преспа не би се омъжила за тебе. Аз не мога да храня още жена, деца, майко. Що думаш, Пазе? Що не отидеш да попрекарваш съместника, пък иди при владиката, при теолога, за побед, сине? Съм свещеник аз, майко. И ти кажа по-ясно. Човек не всичко може да каже с една дума. Не съм аз като някои свещеници. Мене друго ме тегли. Искам да направя добро на народа. Големо добро и големи добрини. Да го изведе нека на широко и да му покаже как да живее. И аз съм искал да излезе нека на широко и да живее хубав живот. Да научи и другите. И всички. Не те разбирам, синко. Не ми е ясна приказката ти. И на мен не ми е всичко ясно. Човек трябва да се учи много и много, да му стане ясна всяка една мисъл. Аз още не съм толкова учен. Само тук е нещо трепти. Трепти. Напъва. Още повече трепти. Гори, когато гледам как ме слушат другарите ми. Когато отворихме читалището, когато съберат около себе си всякакви люди и ме слушат. Те да може да съберат около себе си целия народ, да му покажа какво трепти в мене. Ето какво знам ясно, кое ми е сигурно. Да прогони фанерьорите от училището и народ да се учи свое училище, на свой език. Много училище ни е нужно, като елинското. И по-хубаво, но да бъде наше. Ами стани ти даскал си нещо, не искаш да се запопиш. Стани даскал и учи децата по наше. Кой е по-учен от тебе в Преспа? Не ли виждаш, майко, аз искам да стана даскал на целия народ. Не да събера около себе си 20 да чудига. За друго мисля аз, мамо. Ние трябва да си имаме свое училище и да се учим на свой език. Едно знам, сигурно и ми е ясно. Това е дълъг път и не знам докъде води. Но като се изкачим на първата вершина, ще го видим по-нататък. Като се изкачим още по-високо, ще го видим още по-нататък. Знам аз, че това е нашето и ще вървя по него, за да поведа всички съседи си. Това искам. Нашите водачи са нашите учители. Те са главната роля на живота на нашето училище. И те като Лазар се избрали да поведат по пътя своите ученици, да изкачат височина по височина и да стигат все по-високо и по-високо в своя професионализъм и всеотданието в каузата учител. Цветна палитра. Вдъхновение и споделеност. Неизчерпаем избор. Интелектуално приключение. Привилегия и отговорност. Награда и удовлетворение. Удоволствие. Учене и смисъл, радост и вдъхновение. Безспирно развитие, емоция, неподправена детска любов и много усмивки. Чест и отговорност. Емоция. Избор на нов живот. Себеразвитие, толерантност. Приключение и възможност. Споделена мисия. Работа, отговорност, удовлетвореност. Предизвикателство, иновация в образованието и разбира се любов. Усещане за принадлежност. Вълшебството да се докосвам до детския свят и чрез тях да надниквам в бъдещето. Споделеност на знание. Постижение, удоволствие и реализация. Приключение е склонено с много положителни емоции. Постигната цел. Деятелност, щастие, възможност да предам нататък знания, умения и любов. Въображението и идеите на децата са основната движеща сила в света на възрастните. Доблест, радост, съдба, приятелство. Живот, Предизвикателство и развитие. Потенциал и екипност. призвание, Удоволствие. Отговорността е голяма, но не се страхуваме. Само да сме здрави. Със здраве всичко си постига. Отговорност и чест. Предизвикателство и отговорност. Дългогодишен труд, развитие и удовлетворение. Място, към което бързам да дойда и не искам да си тръгвам. За мен е гордост да бъда учителка в основно училище Димитър Талев. Многообразие. Сбъдната мечта. Съдба. Безспирно развитие и непрекъснато израстване. Стремеж към съвършенство. Чест и привилегия. Мисия, развитие и щастие. Основно училище Димитър Талев е различно. Тук е моето място. Чувствам се успешен учител заради любовта на учениците си и успешен заместник директор заради подкрепата и уважението на екипа.
Предизвикателството да съм учител е да мотивирам децата да намерят своята гледна точка, да докоснат душата им и да се запазят в нея. За мен да съм учител в училище Димитър Талев е приемственост, признателност и удовлетвореност. Предизвикателство, непрестанен стремеж към усъвършенстване и удовлетворение. Отговорност и вдъхновение. Живот. Постоянство и отговорност. Израстване. Гордея се, че работя в училище при Димитър Талев и смятам, че това е моето призвание. Усмивки, много песни и творчество. Съдба, отдаденост, значимост. Бях на творчество и детство, бъстър и цветен. Правилната посока. Професионализъм и ентусиазъм. Минало, настояще и бъдеще. Ентусиазъм и спокойствие. Предизвикай себе си, за да надграждаш. Зграбно, зграбно тяло. Устрем, мисия, самосъвършенстване. Доверие. Вдъхновение, мотивация и творчество. Избор и развитие. Предизвикателство и мисия. Това е нашият сърдечен поздрав в Рими за вас, учители любими. Нашето училище е място, изпълнено със слънце и любов. С добрите грижи на госпожа Чолакова всеки ден да уча съм готов. Госпожа Чолакова се грижи за нашата модерна визия. Бели, сини и билави, учим се в училището Сталев. Стаите са светли и удобни, оборудвани с компютри и дъски. С учителите се общуваме свободно, когато се учим вкъщи и дори. Любим език ми е английска. Обичам да го уча аз с госпожа Маргарета Гвоздева, приятно е с нея в час. А математиката точно е наука, шега не бива тук. Задачи сложни с отговори всевъзможни. Госпожа Тодорова преподавателите ни тя прощава, защото знае, че отвърнем и формулите не важат. Деца на новото време сме ние. Информационните технологии са наш ръбля. Господин Добрев не води към него, винаги бодър и вечно засмян. Таблици и диаграми, шрифтове и параграфи, форматирани, запазвани на господин Добрев показваме. Историята за предците наши, за миналите славени, госпожа Гева Мишева разказа и с интерес се слушаме наред. Поземното гълбо да обикараме, познати на познати светове, с госпожа Капка да приближаваме различното далекното море, слънце на над да срещаме, да чувстваме полярния недовен, екваторът да стигнем, да повярваме, че има нови чудни градове. Мило и лъчезарна, нашата госпожа Чуканов, тя помага ни да разберем как светът е построен. Как животните живеят в природата красива, как сезоните се сменят, идва лято, после зима, а по технологии и предприемачество ние режем криптове. Шумно вдигаме в небесата и ядосваме здраве госпожата ни, светкова единичка и прощават я на всички. Музиката любим предмет ни на всички. Госпожа Веселинова ни учи да пеем нежно като птички. Ночите пишем и се веселим, и се учим да творим. Тълкуваме и ночи четем, за да можем бетона да разберем. Здрави дух, здрави тяло, кой това не е разбрал. Грабай топка и играй на двора. Господин Илиев там не е събрал. Футбол, баскет и народна топка, стреляне за милиони, ние ще бъдем шампиони. А на началните учители сега, аз ще кажа много ви благодаря. Вие първи ни въведохте в клас, обичам колко малко обичам аз. Най-прекрасна на света е нашата госпожа Бабачева, така напред. Учени с любов на български език, с нея отличен всеки ученик. Черпим знания по литература, че още малко чакаме матура. В основно училище Димитър Талев активно се осъществяват дейности за приобщаване на ученици със специални образователни потребности. В съответствие с индивидуалните особености, постижения и затруднения на всеки ученик, училището е обезпечено с иновативна материална база и екип от специалисти – психолог, педагогически съветник, логопед, ресурсен учител. Учениците със специални образователни потребности участват в инициативи, където развиват своите личностни и социални знания, умения и компетентности.
Здравейте, уважаеми ученици, учители, госпожо директор на Основно училище Димитър Талев. Здравейте, скъпи възпитаници, съученици и приятели на моето първо училище. Когато за първи път поех по пътя от вкъщи към него, то носеше името Райчо Кирков. Преди да науча защо, аз вече усещах първите му уроци. Може би защото от първия чин на моите първи класове започнах да разбирам какво е да се спечели приятел, но и да се предаде другар. Да виждам как може да се помага на по-слабия, но и как да се унижи. Да чувствам кога искам да променя нещо и да се уча да го правя. Това бяха моите първи уроци по взаимоотношения, в които се сблъскваш челно, докато учиш първо азбуката, а после и граматиката. Не само на българския език, а и на българския характер. А заедно с нея и неговата математика, биология, история, химия, география, физика. Помня другарката Василева с благата и усмивка и мекия глас на другарката Юнакова. Те бяха първите ми авторитети извън моето семейство. От сърцето ми никога не си е тръгвала любимата ми класна Запрянова. Цяло отделно училище не само за мен, по всеотдайност и принципи. Това е само малка част от моята история в моето училище. За всеки тя е лична. За мен обаче това училище е историята на моята майка, учителката от 45-то основно училище Райчо Кирков Василка Беева. То е историята на моята сестра, учителката в Димитър Талев, Теодора Тенева. То е историята на моята дъщеря, която започна образованието си тук. На всички вас, които сега създавате историята на нашето училище, пожелавам здраве, смели мечти и високи хоризонти. Бъдете близо до сърцата си. Чувайте мълчанието и четете между думите. Щадете се, без да спестявате чувства. Не крийте слабостите. С тях всеки израства. Раздавайте щедро знания и неуморно ще берете плодовете им в успехите на вашите ученици. И обичайте училището, независимо с какво име го помните. Накрая, не се страхувайте да поглеждате назад, защото само така ще разберете, че преди вас е имало други, а и сега не сте сами. И помнете, че приемствеността е много повече от това няколко поколения да вървят по един и същи път. Тя е уникалността да откриваш собствените си стъпки. Голяма прегръдка за моето училище. Бъдете честити с делниците си. Художникът Николай Карамфилов и художникът сценограф Петър Матански. Писателят Христо Запрянов, поетесите Мария Оконова и Полина Станчева. Професор Иван Ботев, преподавател по природни науки в Токио. Маргита Василева, млад надежден архитект. Учителите в нашето училище: Евгений Костадинов, Елица Чуканска, Светомира Самоковлиева, Русица Гмишева, Величка Ингилизова. Уважаема госпожо директор, скъпи преподаватели, скъпи ученици на Основно училище Димитър Талев, честит 50 годишен юбилей! Основното училище е за мен един истински трамплин в живота. Учил съм там до 7-ми клас и си спомням, че оставихме едно послание за учениците през 2021 година. Когато бях в 7-ми клас, 2021 година ми изглеждаше далечна. Нещо, което е в бъдещето. Смятах, че когато съм на 33, ще съм изключително стар. Сега не мисля така, но съм изключително благодарен на учителите за основата, която са дали на мен и на моите съученици. Много от тях работят в различни точки на света в момента. Те са едни завършени личности и са се доказали като професионалисти в областите, в които се занимават. На ръководството и на учителите от Основно училище Димитър Талев пожелавам здраве, енергия и да продължават да поддържат високото качество на образованието в учебното заведение, а на учениците на добър час. Честит празник!